Здравейте, аз съм Весел от бургаски хип-хоп лейбъл Gangsta Gangsta Production. Вие гледате Music Space TV. Преди време вашия продуцент Маниака стана политик и това разбуди много духовете. Защо така се получи според вас? Разбира се, че може. Той е политик, господин Тодор Йосифов. Затова защо не влезе в парламента, може би поради консервативното ни общество все още и бавния ни преход, който вече продължава 20 години. Все още сме млада демокрация и не сме изглежда израснали. Обществото и не е израснало, за да приеме рапър в парламента, но на следващите избори съм сигурен, че той ще бъде там. А може ли един рапър да стане политик? Рапърите сме хора като всички останали. И ние сме висшисти, имаме си образование, интелигентни сме. Това, че просто харесваме определен стил музика и направи нещо по-лошо от другите. Разбира се, че може. Може да бъде политик, космонавт, всякакъв може да бъде. С какво се занимавате през свободното си време? Аз в свободното си време правя това, което най-обичам да правя. Музика правя. Започна да се уча в момента да правя инструментали. Така, учи се малко по малко и с най-различни неща. Излизаме с приятели, обсъждаме нови идеи и така естествено се раждат нови проекти. От нещо неочаквано се раждат така спонтанни идеи, съответно бъдещи проекти. А може ли да се изкарат пари от това? Разбира се, че може. Въпросът е да си талантлив, находчив и... България има достатъчно фенове на хип-хопа. Въпросът е да се отворят малко към изпълнителите и да не теглят безплатни MP3 там хакнати в нета, ами да теглят авторската продукция. Какво ще пожелаете на вашите фенове и също така и на тези, които не са ви фенове? И на всички да наплюят, да не наплюят, пак не гледат, значи пак знаят кои сме. И първо да са живи и здрави, тези, които намразят и които не намразят, да правят това, което най-много обичат, да продължат да слушат бей хип-хоп и да продължат да гледат Space TV.